Se intonează imnul de stat al Republicii Bulgaria și apoi al Republicii România. Himnă la Republica Bulgaria. Bună ziua, la mulți ani, cinstit praznic! Dobar den, cinstit praznic! Evenimentul de astăzi este dedicat Zilei Republicii Bulgaria, care va fi sărbătorită pe 3 martie. Днескашното събиране, то е повод на българския празник, 3 март, което се събираме днеска да го празнуваме заедно. În numele prieteniei care există de câțiva ani între municipiul Mangalia și Șabla, din municipiul Mangalia din România și Șabla din Bulgaria. Во името на нашето приятелство, което съществува от няколко години между град Мангалия и град Шабла. După ce anul trecut, de 1 decembrie, am sărbătorit frumos la Cavarna. След като миналата година празнувахме Românския празник 1 декември в Каварна, cu o expoziție de pictură frumoasă. Să se na izložba za kartini mnogo krasiva. Astăzi, aici, la Cercul Militar Mangalia. Ne stuc na Vojne Centar Mangalia. Alături de Asociația Națională a Cadrelor Militare în Retragere și în Rezervă, filiala Mangalia. Zaenu să organizația rezervistă ut Mangalia. Și Asociația Națională a Ofițerilor în Retragere și Rezervă din Șabla. I rezervația na Organizația la ofițierii od rezervistie Șabla și a tuturor președinților de asociații militare din Cercul Militar Mangalia. E, od președinților la organizația od grad Mangalia. Alături de scriitorii și pictorii invitați. Zaedno să poetii drugi hora od drugi organizații. Alături de această minunată expoziție de goblenuri. Заедно с тази красива изложба за гоблени. Дарим această минуната зи.
Ние правим и по-прекрасен ден и по-хубав. Чели май формасе клипе, зиле и Републичи България. Най-красивия момент и най-хубавия празник от България, 3 март. Și așa cum am spus, o să vă rog frumos să-mi dați voie să spun numele câtorva persoane care au răspuns cu dragoste evenimentului de astăzi. Mă refer la artiștii pictori Nicolae Găgeanu. Сега și могă да ми позволите да представи хора, които просто докарат и направят хубавия празник, господин Николай Găgeanu, който е художник. Doamna Corina Vigolo. Corina Vigolo, която също е художник. George Șerban, scriitorul George Șerban. Scriitorul George Șerban. Doamna poetă Ramona Opriș. Ramona Opriș, cum e poet. Televiziunea noastră din Mangalia, reprezentată de domnul Rugea Ionel. Rugea Ionel, pe te prestală în Mangalia. Comandor în rezervă, Naum Dumitru, care ne sprijină de fiecare dată. Comandor în rezervă, Dumitru Naum. Și bineînțeles, invitații de suflet, doctor Iordan Castoeva. И хората, с голямо consilierilor primăriei din Șabla. Președintele în consilier de la Șabla. Domnul Ivan Apostol, șeful rezervist din Halti. Președintele în organizația tot grad logic. Și bineînțeles avem și din partea filialei din Constanța SCMT 1 pe domnul comandor în rezervă Truță Ilie. Truță Ilie, comandor în rezervă al SCMT 2, de aici, la noi, din Mangalia, domnul Traian Stănculete. Traian Stănculete, între timp, o mai anunța prietenii noștri care sunt aici alături de noi. Зависи от обстоятелствата на празника, ще ви представя и други хора, които правят нашия празник по-красив и които се озовават винаги, когато имаме нужда. Да, ремитам обетов да мои пече да и președинца асоциацилор Национални кадрови милитари в ретрагере и резерва дин Мангалия и дин Шабла. Сега искаме да ви представим два председателя. Председател на организацията от Шабла и председател на организацията от Мангалия. Домно командор Жива Константин. Жива Константин, председател на организацията от Мангалия и Мангалия, председател на град Шабла. Eu rugăm frumos să poftească alături de noi. Da, și mă da zemă dumătă, ca nu ghi duc de nas. Pentru că sunt primii noștri invitați. Deci totul trebuie să părbite pucanile în adinea. Înainte de a avea cuvântul acestor minunați bărbați și minunați oameni de lumină. Predii de a da dumătă la tezi hora să blăbroni duși și să golemi sărța. Dați-mi voie să vă prezint pe traducătoarele dumneavoastră de astăzi. Pe doamna Caramile Pampu. Днес трябва да се представям заедно с госпожа Емилия Дабо, която е председател на Униония на писателите в Мангалия, и аз Мария Карамилева, която винаги трябва да привеждам. Деш съм председател на Сърбите на нашата работа. Стимати инвитаци, доамнелор и доамнелор, драги приятели българи, бъдна зива. Vă rog să-mi permiteți să vă adresez un călduros bun venit la acest eveniment deosebit, care a fost susținut să se desfășoare astăzi de către Asociația Cadrelor Militare în Rezervă și în Retragere, filiala Mangalia, Clubul Artelor Solteris și Cercul Militar în Mangalia. Добър ден, скъпи приятели! Радвам се, че днес сме заедно. Избирахме български празник да празнуваме във военния център Мангалия, заедно с клуб Солтерис, които се озовават винаги на нашите празници, и приятели, които идват с големи сърца и големи души да стане един прекрасен празник днес в Мангалия. Am ținut să organizăm și să desfășurăm acest eveniment în avans. Държим да правим този празник 3 март, малко по-рано, отколкото трябва. Сърбătorirea celor 140 de ani
de independență a Bulgariei față de Imperiul Otoman. Честването на 140 години от освобождението на България от турското робство. Împreună cu bunii noștri prieteni din Șabla. Заедно с приятели нашите от Шабла. Ca urmare a prețuirii pe care ne-o purtăm reciproc. От това, че заедно тези двете държави и хората между тях са били добри приятели и се озоваваха на и във войната, и като приятели. А респектului, колаборării și prietenii ce ne-o purtăm. От уважение и чувство за добросъседство между двете държави. История celor două țări și celor două popoare. История на тези двете държави, де факто. Се întrepătrunde, având multe file în comun. История на тези двете държави просто е писана заедно, защото те са борели за свободата заедно. Astăzi, cele două țări sunt membre NATO și Uniunii Europene. Днес тези двете държави, те са членове на Европейски съюз. Ele fiind primite în același timp în cele două cluburi selecte din continentul nostru. Те са поканени по едно и също време и приети за Европейски съюз. Luptând în continuare pentru pace. И заедно се борихме за мира. Pentru economie dezvoltată de piață. И на прогресирането на економиката. Și într-o Europa unită. И на един Европейски съюз съединен. Trăiască Bulgaria, trăiască poporul bulgar, la mulți ani. Да живее България, да живее българския народ. La mulți ani. Честит празник. Prieten bulgar. Драги наши приятели. Mulțumesc. От името на резервистите от град Шабла. Din numele резервистилор din orașul Шабла. Искам да благодаря на всички вас. Vreau să mulțumesc tuturor care ați ajuns astăzi aici. Че ни поканихте днес тук да празнуваме нашия празник. Pentru că dumneavoastră veniți să sărbătorim împreună sărbătoarea noastră, de primar. Една от причините е тази красива изложба. În primul rând, expoziția aceasta frumoasă. Втора от причините е 140 годишнината от освобождението на България от турско робство. A doua причина este sărbătorirea celor 140 de ani de eliberare a poporului bulgar de sub jugul turcesc. Но мисля, че най-главната причина днес ние да сме тук. Dar mă gândesc că o причина importantă ca să ne întâlnim astăzi la sărbătoarea noastră е ние, българите, да поднесем своята благодарност към румънската държава и румънския народ, участвали във войната. Este că noi, българи, aducem омаджul nostru ca popor și ca oameni militarilor care și-au pierdut viața în război împreună cu militarii bulgari. Днес ние можем да кажем едно много голямо благодаря румънски приятели. Astăzi putem să spunem cu inima deschisă mulțumim prietenii noștri dragi. Румъния участва във войната реално, в реални боеве и дава реални жертви. Румъния партиципа на чест разбой и дава жертви, екзакт аша кум ера и жертвели дин Булгария. Много страни участват в тази война, но Румъния дава реални жертви и по нас е реални загуби. Foarte multe țări participă în acest război, dar România pierde cele mai multe жертви și primesc din cauza aceasta cel mai mare omagiu. В тази връзка ние сме подготвили поздравителен адрес. În această legătură noi ne-am gândit ca să vă transmitem urări aniversare. Искам да ви го прочета.
И направили сме го и на български, и на румънски език. Да, двойчите ли-ам факут ши лимба българа, ши лимба румъна. Съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва град Чабла. Асоциация офицерлор ши сержантилор де резерва орашул Чабла. До Националната асоциация на военните кадри от резерва град Мангалия. Пентру асоциация национална кадрилор милитари ден резерва ден орашул Мангалия. Поздравителен адрес. Урор, аниверсари. Уважаеми колеги резервисти от град Мангалия. Драч колеги резервист ден орашул Мангалия. Уважаеми граждани на Република Румъния. Стимац четъцин ден цара Румънянска. От сърце ми благодарим по повод националния празник на България 3 март. Ден инима ва мунцумим пентру примиря де астъз, унде вам сърбаторим преуна сърбатуаря национала 3 мартие. И във връзка с 140 годишнината от освобождението на България от турско робство. 140 де ан де ла елиберария Българии де суб жугул турческ. Станало възможност вашето участие в руско-турската война 1877-78 година. Даршиатун, номай ку ажуторул пополului румън ан лупта русо-турга ан разбоил дин 1877-1878. Такъв юбилей винаги е повод за равносметка. Această aniversare este bilaterală și moment care vrem să-l aducem omajul dumneavoastră. За признание и уважение на вашата изключителна помощ. Омажул поборului Bulgar pentru eliberarea țării noastre de sub jugul turcesc. За свободата на България. Pentru eliberarea Bulgariei. Днес ние изразяваме своята почет. Astăzi sărbătorim și comemorăm patrioții care și-au dat viața pentru към хилядите румънски герои отдали живота си за нашата свобода. Pentru milioanele de militari care și-au dat viața în luptă pentru eliberare. Благодарим на онези 60 000 румънски войни. Mulțumim celor 60.000 de militari români. Които оставиха своите домове и семейства. Care și-au lăsat casele și familiile îndurerate. И помогнаха на България да се освободи. Ajutând Bulgariei pentru eliberare. От 500 годишното турско робство. Eliberare de 500 de ani de ocupație turcească, de sub robia turcească. 3929 убити румънски войни. 3929 sunt militari care și-au pierdut viața pe milagurile Bulgariei. Завинаги останаха в България. A rămas pentru totdeauna pe milagurile noastre. A 3689 са ранените и безследно изчезналите. 3689 sunt cei care au fost răniți sau dispăriți definitiv. Само в битките за град Плевен живота си дадоха 1350 бойци от Румъния. Numai în orașul Плевен au murit 1350 de militari români. Дълбок поклон. Admirație pentru militari. Пред саможертвата на тези герои. Pentru хора, pentru oamenii care și-au pierdut viața în războiul nostru. Които никога няма да бъдат забравени. Niciodată nu-i vom uita. И завинаги остават сърцата на българския народ. Și pentru totdeauna vor rămâne în inimile bulgarilor. Slava на румънските майки. Омажу și admirație pentru мамели românilor. И румънската държава отгледала такива достойни синове. Și омажу României pentru care au crescut fii ambițioși și devotați care și-au dat viața și s-au jertfit în războiul nostru. Убедени сме, че ще продължим и в бъдеще. Suntem siguri că și în viitor vom continua. Да развиваме приятелството и добросъседството между нашите две страни, България и Румъния. Că vom fi prieteni devotați și adevărați între cele două popoare vecine și între cele două țări, România și Bulgaria. Председателят на Общинския съвет град Чабла, доктор Йорданка Стоева. Președintele Консилului Локал, доамна Йорданка Стоева. И председател на Организацията на резервисти град Чабла, майор Емил Тодоров. Președintele Организației резервиștilor din orașul Чабла, Емил Тодоров.
ден. Trebuie să dăm și noi la fel de... Un simbol al prieteniei. Un simbol al prieteniei din partea... Va e simbol na prietelstvu между двете организации. Една кукла, която е облечена в национален костюм и едно шише вино. Благодаря за този хубав подарък, който ще краси нашия клуб Шабла. Благодаря за така добър подарък, за това, че е клуб носа май фамозен Шабла. Любовта, това е признателността. Aici arătăm iubirea dintre cele două popoare. Este șivița națională care o vom preda mereu. И българска музика народна. Și muzică bulgărească, care va să vă dăți Понеже България е страната на розите. Pentru că България este țara trandafirilor. Специално сладко от рози. Este dulceață de trandafir adusă special. Nu jos, eu oricum nu. Simbolurile sunt destul de frumoase. Mulțumim minunaților președințelor celor două asociații. Подаръците са много красиви. Благодарим на хората, които направиха днескашния празник по-щастлив. Și pentru că astăzi suntem împreună și sărbătorim cei din România cu dragoste și cu iubire ziua Republicii Bulgaria pe cei din Șabla Bulgaria. Защото ние сме заедно и честваме национален празник на България, заедно с приятели от Шабла. В континуаре витам алатори де ной пе шефу черпури милитари, инженер Наум Лиана. Каним заедно с нас преседита приятелие ди Ромния. Директор на военния център Мангалия. Е преседит. Тя е преседател на приятелство между тие двете държави. Преседите за мари. Și același titlu de onoare pe care îl are și doamna dr. Iordanca Stoieva. Deci tot așa președinta prieteniei din Bulgaria cu președinta prieteniei din România. Visoki titli se dava za prieteni, presedateli na prietelstvu между двете държави. Dr. Iordanca Stoieva și госпожа Лиана Наум. Благодаря. Vă mulțumesc. Искам и аз от мое име да благодаря за тази прекрасна среща, която правим в надвечерието на нашия национален празник. Vreau să mulțumesc și eu din numele organizației și din numele meu sărbătoarea frumoasă pe care o așteptăm 3 martie, care facem de fapt mai devreme. Чухме колко много жертви са дадени от румънска страна за нашата свобода. Am auzit cât de mulți militari români care au căzut în timpul războiului. Аз искам да допълня, че Румъния е била втора родина на нашите революционери, които са били гонени и преследвани от руските власти. Я vreau să vă spun că România a fost un loc de lăcaș unde au fugit militari și unde s-au ascuns din calea dușmanilor. В Румъния е написан първият български буквар. În România a fost scris primul abecedar. В Румъния е извезено знамето на Априлското въстание. În România s-a ridicat pentru prima dată steagul revoluției. В România нашия велик поет Христо Ботев е писал стихове и заедно с нашия апостол на свободата Васил Левски са се укривали край Букурещ. În România
poeta nostro, Cristo Botev, un poet național deosebit, au fugit în București, unde au scris versuri, au scris poezie, au scris romane, care s-au ascuns și s-au adăpostit din calea turcească în București. Primerice să mnogo, noi se radăm că noi zaedno izučavame nașata istorie. Avem foarte multe exemple, dar noi ne bucurăm astăzi că scriem o istorie nouă. За нас ще остане незабравима екскурзията до Тулча, когато ние се поклонихме пред паметната плоча на Васил Левски. Pentru noi o să rămână o zi importantă, excursia în orașul Tulcea, unde am ajuns și am depus flori la monumentul lui Васил Левски în comemorarea anilor lui. Благодарим ви, приятели, за това, което е направено за нас, това, което правим и надявам се, че ще правим за бъдеще. Vă mulțumim, prieteni, pentru ce faceți pentru noi, pentru omagiul care ne aduce în sărbătorii de astăzi și cred că o să facem foarte multe lucruri împreună. Много се радвам, че днес отбелязваме по един нетрадиционен начин нашия празник, а заедно с това и идващия 1 март и 8 март. Mă bucur că astăzi împreună, într-un moment nepotrivit, într-un moment netradițional, sărbătorim 3 martie, Ziua Națională a Bulgariei. Deci 1 martie, Ziua Mărțișorului, 3 martie și 8 martie. Вие виждате тази прекрасна изложба, която е направена от жените на шабла, с гоблени. În momentul acesta vedeți expoziția de goblene care sunt aduse din orașul nostru cu sute de femeile din șabla. Аз искам да ви кажа, че това са обикновени жени с необикновен талант. Sunt niște femei obișnuite, dar cu un talent neobișnuit. Те имат търпението да направят от всеки бот картина. Au răbdare să facă din fiecare cruciuliță să facă un tablou. Искам да ви представя тези жени, които са днес сред нас. Vreau să vă prezint femeile care sunt cu expoziția de astăzi. Мария Николова, Мария Панайлопова, Диана Димова, Желка Огнева, Даниела Кичукова, Витора Волчанова, и Ваня Петнова, която е назад, моля Ваня да бъде извинявана. Преди нова година моята приятелка госпожа Йорданка Апостолова говори тази зала за силата на жените, за което аз си благодаря. Înainte de anul nou, doamna Йорданка Апостолова vorbea de puterea femeii în sala aceasta și de aceea în ziua de astăzi îi mulțumesc. И аз искам да кажа, че тази изложба нямаше да бъде възможна, ако две жени не се бяха срещнали случайно. Și eu vă spun că în ziua de astăzi această expoziție nu era de fapt făcută dacă acum câtva timp două femei nu se întâlneau. Две жени, които аз много обичам и уважавам. Două femei care eu le iubesc din suflet și un omagiu deosebit le aduc. Моята Леля Дора Молчанова, която е отдала целия си живот за туризма и да прави хората щастливи. Doamna Dora Volceanova, care a dat toată viața pentru turism și a făcut lucrurile ca să se întâmple. Но никой не беше открил красотата в нейното хоби да прави гоблени. Dar nimeni nu a descris până acum talentul ei ca să facă гоблени. Ако не беше госпожа Лиана Наум, която има невероятен усет за красивото. Dacă nu era doamna Лиана Наум, care nu are acest simbol pentru frumosul creat. И която има невероятната възможност да превръща мечтите в реалност. Și Dumnezeu are această традиция să îndeplinească dorințele oamenilor. Единствено благодарение на този неин усет ние превърнахме в реалност мечтите на 7 жени от Шабла, да направят международна изложба. Dumnezeu a avut curajul să facă expoziția de astăzi și să arate dorința oamenilor de să întâlni și să facă o sărbătoare mai frumoasă. Ще бъда щастлива, ако жените на Румъния могат да направят нещо подобно и в Шабла, защото днес
ние откриваме таланти, за които не сме и подозирали. Ма букур, дака фемеиле ден Румъния под фачо експозиция де воблене ън Шабра, ън Булгария, пентру а дескрие фрумосул ши арата талентул фемеилор румънче. Искам да благодаря и на нашите мъже, всички до нас, защото без тях нямаше да има тази сила на жените. Vreau să mulțumesc tuturor bărbaților care sunt astăzi în sală, pentru că fără ei, femeile nu vor fi atât de puternice. La mulți ani, Bulgaria! Cistit pragul Bulgaria! La mulți ani, prietenii noștri de foarte aproape de graniță! Cistit praznic, dragi noștri prieteni. Deja începem să ne simțim ca și acasă când venim la Șabla sau la Cavarna, sper că și la Balcic. Deci veci să чувствам и като вкъщи, когато стигам и в Шабла, Каварна и да се надявам и че на Балчик. Și dea Dumnezeu să fie pace, să fim în permanență într-o astfel de stare, de prietenie, de iubire, de frumos. Дай Бог всеки път да се срещаме в мир, в спокойствие и да правим такива красиви неща, които днес се събрахме да виждаме. Сънт емоционата и не знам ку че се начеп. Прин фактул ка институция, пе каре о репрезент астъз, Церкул Милитар Мангария, гъздуеще аша о фрумоасă експозиция. Имам много емоции и не знаем де факто с какво да почвам, защото това мероприятие малко разпъва криле върху това, този дойнец, който прави нашия военен център, но ще почвам с представенето. Sau datorită faptului că atât de frumos a vorbit Emil Todorov despre jertfa alor noștri pentru Bulgaria, încât m-a făcut să plâng. Но от този факт, че Емил Тодоров е говорил много красиво за нашите воени, за нашите войници, които се дадаха жертва на българската земя, защото му направи да плаче. Important este ca noi să scriem istoria prin fapte. Важно е ние да пишем и нашата история чрез дела. Prin prietenie. Чрез приятелство. Prin respect. Чрез уважение. Și mă bucur că în sală sunt copii. Mă bucur extraordinar că sunt copii. Радвам се, че на днескашния празник ви носите децата. Pentru că așa trebuie să-i creștem în acest spirit al prieteniei și al respectului. Защото така трябва да ги възпитаваме и чрез уважение и респект върху другите хора. Și mă bucur că este în sală și doamna Daniela Oprea de la școala 3, care a primit de la doamna Apostolova un cadou extraordinar pentru clasa ei. Радвам се, че днес госпожа Даниела Опре взема участие на нашия празник. Тя е учителка в училището от Магария, което получи един важен подарък, знак на приятелство, матенички за училището от Балчик, за учителите, за децата от Магария, от втори клас точно. Pentru că ne obligă pur și simplu să înfrățim și mai mult dintre comunitățile noastre. Значи те de fapt ne provocară да правим нещата, да разширявам нашата дейност, да се сприятеляваме и с училищата, не само с военните центрове. Mai doresc să mulțumesc încă o dată doamnei Iordanca Stoeva, domnului Emil Todorov, pentru că ieri în hipermarketul Oșan din Constanța. Искам още веднъж да благодаря на Емил Тодоров, на доктор Йорданка Стоева, защото вчера в един хипермаркет от Констанца Ам сърбатори мърцишорът Доброджан. Защото празнувахме мартеничка, доброджански мартенички. Ши аспер мърцишорът Доброджан, мърцишорът, începând cu 6 decembrie 2017, a fost inclus pe lista patrimoniului imaterial UNESCO la inițiativa a 4 state, România, Republica Moldova, Macedonia și Bulgaria. Значи тълната мартенишката е била включена в тези 4 държави, които сте чували, като закон и това да се носи като символ на тези 4 държави. Și prin activitatea de ieri, noi am reușit să facem, cred că pentru prima dată, un mărțișor comun, mărțișorul acestui spațiu. И с вчерашното мероприятие успяхме да направим една голяма мартеничка, което доказахме.
Vă mulțumesc foarte mult pentru că existați în viața noastră. Благодаря за уцърце, че ви съществувате в нашия живот. Dragii noștri din Șabla, din Balcic. Prietenii noștri от Șabla и от Balcic. Și le mulțumesc tuturor colegilor mei care au înțeles și au pus atât de mult suflet în această relație de prietenie. И благодаря на всичките моите колеги, които сложиха душа и дадох всичко от себе си за тази връзка за приятелство между нас. Închei spunând că și Liga Mașilor Militari din Mangalia are reprezentanți în sală pe domnul președinte Mircea Barbu. Mircea Barbu, și pe prietenul nostru de viață, domnul prim vicepreședinte Alexandru Baciu. Alexandru Baciu. Care au hotărât și ei că putem să ne înfrățim cu organizația rezerviștilor din Balcic. И те просто решиха, че може да се сприятеляваме с организацията от Балчик. Вам мълцумен спортене. Аз искам да направя един малък подарък. Не знаех, че ще бъдем изненадени с купа в национална носия. Моля госпожа Яна Лун да остане. Господи Жива също да дойде тук. За да можем от българска страна да подарим по една красива мартеничка. Am fost surprins cu păpușa care a fost în costum național și de aceea vreau să vă fac cadouri. Cu specialul trebuie da crăsie. Un mărișor mare. Da, crăsie. Ioana, mulțumesc. Care v-am cumulțat centru militar. Cum mai poți? Ia de gât. Încă un mărțișor. Iza de mărțișor. Iza de mărțișor. Това е от цялата българска делегация. От Шабла, от Балчик, от всички. Защото тези красиви български жени нека да стоят и да вдъхновяват мъжете на Румъния. Тези мартишоари са мартишоари, които е femei din България și trebuie să stea la pereții din cercul militar ca să ofere un spirit concret pentru bărbații din România. Da, din partea Federisului mulțumesc. Cistit praznic pentru că od asociația pisatelii de Solteris една martie și întâi martie și o martie. Deci o să e primar, o zi mar. Chiar dacă este un trandafir românesc. Tu va fi din românsc, ena românscă rost. Mulțumim de mult la mulțumim. Este ziua prietenii. Защото e demnă prietenilor. Încercăm de fiecare dată să creștem numărul prietenilor. Всеки път се опитвам и да разширявам и броя на приятелите. Și să scadă numărul prietenilor. И да спада броя на неприятели. De aceea invităm alături de noi pe șeful rezerviștilor din Balcic. Сега ще каним председателя на резервистите от Балчик. Din Balcic pe domnul Ivan Apostolov. Господин Иван Апостолов. Pentru că Balcicul, la fel ca și Șabla, de fiecare dată în cultură, reprezintă foarte mult. Защото Балчик означава много в нашата култура, означава много в нашето приятелство. Domnul Ivan Apostolov. Bună ziua! Добър ден! Първо, за мен, пърпетиме вървете българещи. Няма и бряска вървяска българещи? Първо, аз съм малко изненадан от начина на представянето. Малко съм, пътин съм сперят де фактул, кум ам фост презентат, че съм емоционат. Аз съм представител на авиацията на град Балчик. И съм președинтеле организации авионилор дин Балчик. Авиация. Летището, на което съм започнал да летя, е бившото румънско летище. Летището, акуно, онде е început ел аеропорт са лукрези, есте он аеропорт румън, де факт.
Столът, в който ние се хранихме сутрин, обед и вечер, е построен от румънската кралица. Кантина, аколо, унде мънкал Думнялор, ера конструит де кралица румнянска. Сега, в момента, границата е формална. Акум, в момента, де фаца, граница не екзиста. Митница няма. Митница не екзиста. Добруджа е една. Добруджата е, но май уна. Ние сме приятели. Не само приятели, аз чувствам всички от румънската страна на Добруджа за мои братя и сестри. Но не мои приятели, дече я към да вина паче и симка брат и сурори. По повод 90 годишната от Лига Мангалия искам да предам едно наше поздравление. О, скрисуаре аниверсари, примизим партия организации. Алиджи Навали, Потиц. Лига Майсула Милитар да Марина. Да. Потиц. Потиц. Удар аниверсари. Искам да поканя ваша делегация на 3 март. Програмата е написана тук. Примите инвитация. Госпожа Лиана Наум. Примите инвитация на 3 март в Балчик. Нято. Делегация. О делегация един черко думнявасна милитар. Добър ден. На всички много се радвам, залата е пълна, това говори, че и нашите сърца са пълни. Не фаче плачере, пентру ка сънтем асте, сала есте плина, насямна ка ши имени имели настре сън плине. Искам да се обърна към госпожа Наум. Врял са монтор предавна Наум. Поздравя от гражданите на град Балчик. Се я дук омаджу дин партия четаценлор дин Балчик. Да я поднеса този календар, който е символ на град Балчик. Ще се и кадорец на чест като календар, който е символ на нашите Балчик. Емоции ли са нормални? Всички знаете, че 3 март за нас е една велика дата. Тата ме щия, солдата ме щит, 3 марти е стила дата, която е импортанта ни история. За да има тази дата, много хора са отдали своя жизнен път и своя живот. Ка София часта дата на история наша, татъл умя и чине не щия, а фост фарте мулц морци, а фост фарте мулц раници, кари ще отдали вяца пентру история наша. Искам да ви благодаря, че направихте такова сърдечно тържество и се надявам, че пропуска на господин Апостол и пропусна да покани и на ръководството от град Шалба. Но той се вълнува и за това. Така, искам да поднеса нашите мартирички. Мартишоаре ле ноастре. 1 март се чества в 4 държави, по целия Европейски съюз. Антий Мартин се сърбаторещи на патру царя, шако ми ще си. У нас той изразява пижун пенда. Ла ной есте пижун ши пенда. Теле долу символи, али на шоу. Това е за клуба, да се докачите в вашия клуб. Пенда, клуба на маска. А този е за клуба, с който сключвам, той е изработен ръчно. А чест мартишори сте във куде клопи, пентру клуба до не маска. На всички пожелавам здраве и да имаме големи успехи през тези години. На тата лумя спун. Санатарни ще са бе мулти реализори на мутаре на мутаре. А сега само искам да ви кажа, че българският народ тачи паметта на румънските герои, които са загинали за нашето освобождение. Ако врял се възпънка ши романи, ши българи, сърбаторим, ши аниверсам, този милитари, кай е оказутен лукта, ши разбоя в ностро. България
особено Плевенския край, е осеян с паметници, където са изписани имената на стотици, на хиляди, бих казал, румънци. В Плевен, в България, съм чимитирен треч по солдат румън, неко на скучи, по на скучи, каре, а румън съм румънтонос. Аз не омаловажавам освобождението ни от руската армия, но това, че румънците участваха по времето на социалистическия период в България, малко беше на втори план. Pentru că toți care au luat parte în acest război și au continuat istoria, pentru ce s-a întâmplat pe vremea comunismului, nu o să dăm atât de mare importanță. O să lăsăm pe locul lor. И ние трябва да направим така, че това да се знае от нашите поколения, от нашите деца. Dar noi trebuie să facem așa, ca să scriem în istoria noastră și să lăsăm copiilor noștri istoria scrisă de noi. Защото ние, ако не работим с децата, с подрастващото поколение, ние не сме направили нищо. Dacă noi nu lucrăm cu copii și dacă nu le arătăm ce putem noi, deci noi n-am făcut nimic. И аз искам да ви кажа, че като пилот от бойната авиация, от височина 15-20 хиляди метра, долу се вижда една територия. Няма Румъния, няма България. Една малка рекичка има, мъничко, но тя почти не личи. Și eu vreau să vă spun în nume de pilot că atunci când ești sus cu avionul, deci nu se vede aproape nimic, nici România, nici Bulgaria. Se vede doar așa o iviță de apă unde ne leagă între cele două popoare. Нека да бъдем заедно в вековете. Благодаря. Să fim împreună, ani de-a rând. Дай Боже! Дай Боже! Noi relații, noi prieteni, vedeți, oamenii sfințesc locul. Noi relații, nou prietenstvo, znači čovjeka osveštava mjesto tu. Și pentru că ne-am bucurat, auzul și sufletul până acum. И за тъй, че се радвахме и слушахме много хубави неща до сега. Па се върху фрумос, се въбогорас привирили. И сега ще въкани да се радвате и очите. Уитându-вă на aceste опери de артă. Да гледате тези гоблени. Pentru că prima dată crezi că sunt tablouri. Защото за първи път мислех, че са картини. Ele chiar sunt comune de tablouri vestite ale omenirii. Но те са неща, които остават след векове за човечество. Ele conțin lumina ochilor și sufletelor celor care au făcut aceste probleme. Те съдържат просто светлината на очите и страшността на ръцете, които ги изработват. Fiecare artist care a creat câte un goblen. Този артист, който е зашил вече един от гобленте, s-a orientat către acele frumusețe ale lumii pe care le-au în suflet. Те се ориентираха вече към красотата на тия неща, които ги имат в душата. Astfel, aceste tablouri au devenit niște opere de artă. Тези картини просто са станали обект на култура, на артă. Са niște бижутерии, care străbat vremea. То са бижутерии, които се пазат в годините. Pentru că cine are un goblen, mai ales și de aceste mari dimensiuni, pentru că este o muncă groaznică. Тези големи de cuietul, de fapt, e din огромен труд. Acasă are o comoară. Той, de fapt, se има едно ценно нещо. Iar cei care moștenesc aceste goblene, и тези, които просто имат тези гоблени, moștenesc o parte din sufletele oamenilor care le-au creat. Те имат част от душата на хората, които ги зашиха. De aceea, în aproapele dumneavoastră, să invit alături de noi, pe eroinele. Canim заедно тук при нас.
care au creat aceste minunate copii. Тези жени, които просто имат свръхни ръце и направиха тези гобелени. Дънсъде și-au dedicat sufletul zilei Republicii prin aceste gobelene. Те просто си показваха душата, си показваха красотата на душата за този красив празник. Și merită respectate și iubite. И трябва да бъдат уважавани и обичани. În aplauzele dumneavoastră să invităm aici pe doamna Dora Lucianova. Dora. Doamna Vania Penova, Penova. Doamna Daniela Vania Penova, Vania Penova, da, spus da, Penova. Da, Daniela Kiuciukova, Daniela Kiuciukova, Maria Panaitova, Jelka Opliva, Maria Nicolova, ne aduce aminte de Nicolova nostru, și Diana Dimova. Diana Dimova. Doamnele sunt artistele care au creat această expoziție. Тези жени днеска ни направиха по-щастливи и направиха самия празник. O să invităm și pe doamna doctor Iordanca Stoeva. Canim госпожа Йорданка Стоева. Să ne spună câteva cuvinte despre aceste minunate doamne. Да не казват някои думи за тези прекрасни жени. După care o să-i dăm cuvântul doamnei Дор. Благодаря. Аз вече казах, че това са жени, всички очаква. Deci am spus încă o dată că aceste femei sunt din localitatea noastră din Шабла, които се трудят на други работни места и отдават всичко от себе си за просперитета на общината. Care lucrează în alte locuri, dar fac totul ca să ridicăm nivelul cultural al orașului nostru. Но вечер и през почивните си дни творят тази невероятна красота, която днес виждаме. Сеара, sau când noi facem alte lucruri, ele fac o frumusețe care se ascunde în sufletele lor și în mânuțile lor. Аз самата не знаех, че в Шабла има такова богатство на гоблени, ако не бяхме организирали тази изложба. И една ще го până acum, dacă nu făceam expoziția de astăzi, că noi în Шабла avem o comoară de fapt. Сега ще кажа по няколко думи. Диана Димова работи в общината. Диана Димова е на примария, на края за примария. Съпруга е член на организацията на Съюза на офицерите и сержантите. Госпожа Желка Огнева е жителка на Шабла, отглежда едни прекрасни внуци и в същото време твори. Желка Огнева, тя аре грижа да не поцее ей, ще е на legătură cu aceasta face atât de frumoase tablouri pentru ca să dăruiască viitorul. Те след това să ви ще покажат своите картини, своите Яна, какво е. Не и пача, да... Фиекare vă vedea a cui sunt картинели, a cui sunt гобленели. Не, не, сетя заед в сферата на отбраната на държавата. Генерале, ей lucrează ca militar în Шабла. Госпожа Мария Николова е член на организацията на Съюза на офицерите и сержантите. Мария Николова е мембра на организацията. Виждам колко се радва господин Валери Догаро, защото тя беше от първите, които направиха връзката с Румъния, нашия приятел. Домно Емил Догаро се букура парте мул. Валери Догаро. Се букура парте мул, pentru că este Мария este unul dintre oamenii care au făcut legătura la început. И аз едва преди няколко дни разбрах, че тя също шие лъкоплени, за което и се извинявам, но никога не е късно. Да. Госпожа Ваня Пенова. Ваня Пенова. Също работи в община Шабла. Не, я лукрязвам при Мария Шабла. Нейният съпруг е член на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Съпруг Мария е мембра на организации Носре. Така че тя ме вдъхнови да гледам, да поръчвам тези красиви гоблени, част от които тя самата е поръчала. Те са нарисувани в Ара на Шабла. Беше първата жена, която ни каза, че има такъв гоблен и трябва да бъде. Не, есте прима, кари ампусут, он гоблен куфару Шабли. Есте енчепатуаря, майстри и мъйнилор. И този гоблен краси нашия дом, той е извезан от моята леля, но Ваня беше тази, която даде тона на гоблените. Той сме запали да гледам и да поръчвам гоблени. Ваня е прима фемея, кара джебуса класа, фарум Шабли и акадора доамни Стоева, кара а făcut-o de fapt să se gândească pentru expoziție a мъйнилор фумоси. Мария Панайотова също се е трудила в сферата на туризма, посрещала е много гости. Мария Панайотова е в сферата на туризма.
Сега се занимава активно в Центъра за социална рехабилитация и интеграция. Ако ми е Центъра за рехабилитация и интеграция. И освен гоблени от нейните сръчни ръце излизат много красиви мартеници и много красиви картини. Și din mâinile ei nu numai că ies tablouri și gobleni, face foarte multe mărțișoare, lucruri de mână, care se poate face numai de oamenii care au meseria minții. Които центъра предлага и аз каня всички да видят в този център какво творят тези хора, които де факто имат здравословни проблеми, но правят такава красота, че може да бъде, да им бъде завидяно с, от известни творци. Deci видам pe toți care vor să vadă oameni din centru de rehabilitație, pentru că ei au niște probleme de sănătate, dar au niște mâini foarte, foarte delicate și fac foarte, foarte frumoase lucruri și de aceea le ajută spiritual să se ridice în ceea ce fac dumnealor. Госпожа Даниела Кичукова работи също в община Шабла и същевременно е председател на читалищното настоятелство на читалище Зора 1894 година в Шабла, да бъда точна. Даниела Кичукова lucrează în primăria din Шабла, alături de goblenele care le și le coase, este președintele Casei de Cultură din orașul nostru. И в тази зала на културата ние направихме няколко прекрасни тържества и се надявам, че пак вие от румънската страна ще бъдете наши гости. Каса де Култура, аколо не дежа ам факу ктеба спектакли ши ам фост импреуна ши де акум аколо ва вам инвита дин ноу са фачем диферите активитаци импреуна. И стигнах до Дора Вълчанова, чийто живот 42 години е преминал в курортен комплекс Албена, на най-отговорните постове, които могат да бъдат заемани. Дора Вълчанова е един мъж, който 40 години е бил в комплекса на Албена, аколо е лукрал много време, в зона туризма. И аз казах, че тя винаги е правила туристите щастливи и никой освен нашето семейство не беше забелязал нейната дарба да твори тази красота, ако не беше госпожа Лиана Нум, за което и благодаря. De fiecare dată doamna Stoieva spune că i-a făcut turiștii fericiți când au văzut ce poate ieși din mâinile ei și împreună cu doamna Stoieva au descoperit că femeia aceasta are de fapt un talent mai pomenit. Защото това, което ни представят тези жени днес, това е изкуство с главна буква. Deci ceea ce vedem astăzi în sală, vedem maestria mâinilor doamnelor cu litere mare. Толкова красиви гоблени, събрани на едно место, трудно могат да бъдат видяни. Atât de frumoase tablouri și gobleni, rar se pot întâlni toate la un loc să le vedeți. И аз им благодаря за положителната енергия, която витае в тази зала, за любовта, за обичта, за красотата, която те изразяват със всеки бот. Le mulțumesc femeilor că cu tablourile лор arată fericire, arată iubirea din sufletele lor și că fiecare crunciuliță care au pus în tablourile лор. Те направиха нашия празник днес много забележителен и много интересен, защото едва ли бихме намерили друг израз да покажем красотите на двете държави, защото тези картини, тези гоблени по-точно, те обединяват красотата на всички хора, обичта, любовта. Ето като гледам тези буйни коне, козарката и всичко, всичко, което е просто Исус Христос. Няма гоблен, който да не спира погледа и да не буди нашето възхищение. Аз ви благодаря от сърце. Mulțumesc tuturor care au adus astăzi în sărbătoarea de astăzi, sărbătoarea bulgară, atâta căldură și atâta înțelepciune, au ridicat starea pozitivă a sufletelor noastre, arată dăruirea și ceea ce poate face o femeie în timpul liber, de fapt. Nu se gândește pentru altceva decât să arate maestria, mâinile și pozitivitatea din sufletul unei femei. Ce înseamnă să fii totuși consilierul șef al primăriei din Șabla?
știi să păstrezi atenția celor care te ascultă. O invităm să vorbească în numele minunatelor reprezentante ale celei mai frumoase expoziții de Gobelin care am văzut-o până acum. Благодарим на доктор Стоева, жената, която успя да съединява всичките хубави неща и да докара днес в тази зала тези красиви жени и тези красиви картини. Și de aceea o rog pe doamna Dora Vâlceanova, atât de frumos prezentată de doamna Stoeva. Толкова красива жена, която представена от доктор Стоева, изразява нейните картини. Să ne spună o impresie despre ce s-a întâmplat astăzi aici, la Cercul Militar Mangalia. Трябва да ни кажете няколко думи за това, което се случи днес в Център Мангалия. Благодаря на двете организации от Мангалия и Шабла. Mulțumesc cele două organizații, din Шабла și din Мангалия. Които направиха това невероятно тържество по случай 3 март, националният празник на България. Озидел се бита Сърбатоарио Национала а Българии 3 март, каре făcut-o în felul acesta. 3 март е празник за нашият български и вашият румънски народ. 3 martie este sărbătoare națională nu numai pentru Bulgaria, dar și pentru poporul român. Искам да изкажа личната си благодарност. Vreau să spun mulțumirile mele personale, че днес вие видяхте сръчните ръце на нашите български жени. Dumneavoastră astăzi ați văzut niște mâini prețioase ale femeilor bulgare. Изваяните гоблени с игла и конец. Гоблените, care sunt nemaipomenite cu acul și ața. Гоблени, които се шият от хоби. Гоблени, care se coase numai din хоби. И едновременно и терапия. Și mergem împreună cu o terapie sufletească. Благодаря на всички още веднъж. Vă mulțumesc încă o dată pentru ce имате възможност да видите всички гобелени. Ако някой от нещо се интересува, моля, ние сме на разположение. Veți avea posibilitatea să vedeți toate tablourile și dacă vă interesează ceva, putem explica sau spune ceva câte fiecare. Numai puțin. Dorim să-i mulțumim delegate extraordinare din Șabla, doamnei directoare a Casei de Cultură. Благодарим госпожа Даниела Кичукова. Da. Îi mulțumim frumos pentru că de fiecare dată a găzduit evenimentele de la Mangalia cu mare dragoste. Благодарим, че заедно с румънците и с българския народ просто правим мероприятия в читалището и заедно се срещаме по хубави поводи. Și de aceea mă interesează foarte mult părerea domniei sale despre clipa de față. Felicitări pentru că este atât de talentată. Nu știam că este și o atât de talentată prințesă în goblenuri, dar не знаех, че си такава принцеса и в гоблените, но ще я оргам се не спъна părerea дънце. Ще карим да кажеш няколко думи за днескаща. Аз също искам да благодаря за топлото посрещане. Врал съм от СМС пентру примиря калда въпотъде астъзи. За предоставената ни възможност точно на вечерието на нашия национален празник. Пентру посибилитатя карям авуто на сяра, сърбатори наси национален. Да покажем нашата изложба и нашето творчество. С аратам арта настра, а мъйнилор фумаси. На международно ниво, така казвам. Де чуляо нивел интернационал дежа. Благодаря много. Și în continuare, așa cum se obișnuiește într-o zi de sărbătoare. Така както в един празничен ден să срещă, ще получават подаръци. Cei de aici la Cercul Militar. Vine centru, postul. Organizatorii oferă. E normal, mai ales. Mărțișoare și flori. Mate, nici chiți se dea. Da.
aplaudăm domnilor cu putere că merită! Felicitări, felicitări, Bulgaria, felicitări, România! Băieți, живи и здрави и спорно сме да правите, винаги ще бъдете красиви, защото ви можете красиви неща да правите. Браво! Acum, după ce colecția de cuvinte de dragoste se mulțește, след като колекцията на думите се мълчава, ne-am bucurat de pictură, радват ми се на художници, adică de covrinuri, pentru că sunt cosute, tablouri cosute cu suflet. Значи на гоблените, защото тук не работи четката, тук работи иглата и конеца. O să invit alături de noi un grup care de muzicieni adevărat. Канем заедно с нас един груп за един хор от Шама. Și numit atât de frumos Patriot. И както се казва Патриот, care ne va interpreta câteva piese. Което ще ни пеят днес няколко песни. Adus în dar sufletelor noastre. Поднася ни за нашето добро настроение и утреша. Патриоти са вина алături de noi. Заповядайте, патриотите! Doamnelor și domnilor, al nostru prieten, noi o să cântăm pentru dumneavoastră. Yeah.
când se spală, cea din tăi din tăi se spală. Dimineața când se spală, cea din tăi din tăi se spală. Și cântră de iubitoare, toate razele de soare. Baclajanul luminoase, calde, calde și frumoasă. Mai scoate un inel.
Прекрасна си, мила родино, от Ивор до Черно море. Прекрасна си, мила родино, от Ивор до Черно море. От Ивор върви се на горе, Un formator de opinie. Един човек, който оформи мнение за това, което се случва. Un suflet rar, pentru că este de o frumusețe rară sufletul tânței. Един човек с една прекрасна душа, защото нейната душа е извънземна. Este și prozatoare, scrie cărți de specialitate. Значи, тя е писател, пише книги за специалитет. Compune o muzică foarte frumoasă. Тя съчинява и съчетава музика. Și a pregătit
pentru dumneavoastră, special pentru prietenii din Șabla, Bulgaria. И днес подготви специално за приятелите от Шабла. Două melodii în limba bulgară. Две песни в български език. Așa că, iată că noi, așa cum minunații prieteni de la Patriot ne-au cântat în limba română. Така както нашите приятели от група Патриот ни изпяха на румънски език. Și noi cântăm acum în limba bulgară. И така ще пеем в български език. Dorindu-i încă o dată cinstit praznic. Și încă, e още веднъж cinstit praznic. Și pentru că trebuie să spunem și numele acestui minunat om. И сега ще ви представим името на тази жена. Doamna Corina Mihalache este alături de noi. Ден. Честит празник. Казвам се Корина Михалаке. Българска музика. Много хубава. Аз много обичам българска музика. Да. Наутян за потори приятели нощи от България. Mie îmi place foarte mult muzica bulgară. Muzica bulgară este nemaipomenită. Ostalbavno, neusetnoști. Mnogo vidimo az, mnogo vidimo az, kogo ne vidimo ti. Ostalbavno, ostalbavno, neusetnoști. Vidimo vas, mnogo vidimo vas, ovo ne vidimo ti. A se još ne minavam, sredim na kret. Jedno staro momiče, počvah me da leči, se su podnati nervi, su umoreni uči. Ove snima razbrska, jeste sve proces, utre večer ste stanac, sinove deni šest. To so velju boljano, njak put na glava, nikad plaćat nas bitvac, za tova i tova. To so velju boljano, njak put na glava, nikad plaćat nas bitvac, za tova i tova. Ostaj glavno, ne usinu pošti. Vidimo vas, mnogo vidimo vas, ovo ne vidimo ti. Ostavim bavno, ne usedno pošti. Mnogo vidimo vas, mnogo vidimo vas, ovo ne vidimo ti. I ni vsrez vaše stoko, sa želazno vaše. Тишни малки момчета, страшни малки мъже. Едно старо момиче, почвах ме да лечи. С сухнати нерви, с уморени очи. Остави ни самички, този вечер поне. Ние имаме още колене рамене. Ние имаме още свитък на смъркарбо. Една зла упорита, остаряла любов. Ние имаме още свитък на смъркарбо. Една зла упорита, остаряла любов. Оставим бавно, неусетно пожди. Много видим вас, много видим вас, ово не видимо ти. Оставим бавно, неусетно пожди. Încet, cu semnele bătrâneții, eu mă văd pe mine, dar în fața mea văd că tu îmbătrânești puțin mai încet. În fiecare zi, cu grijile spre copii, cu grijile spre ce avem de făcut, deci noi îmbătrânim încet, încet.
Браво! Изгубена любов. Моя биде пердута. Спре си и отивай, ще ми бъде тъжно. Ще ми бъде тъжно без твоите ръце. Не си отивай, ще ми бъде тъжно. Без твоите единствени ръце. Не си отивай, ще ми бъде тъжно. Без твоите единствени ръце. От мостовете не шумят веки, когато ти не си, не си с мене. И станищата са пустинно тихи, когато те няма. От мостовете не шумят веки, когато ти не си, не си с мене. И станищата са пустинно тихи, когато те няма. Спре си и отивай, ще ми бъде тъжно. Ще ми бъде тъжно без твоите ръце. Не, не си отивай, ще ми бъде тъжно без твоите единствени ръце. Не ми бъде тъжно без твоите единствени ръце. От мостовете не шумят реки, когато ти не си, не си с мене. Пристанищата са пустинно тихи, когато те няма. От мостовете не шумят реки, когато ти не си, не си с мене. Пристанищата са пустинно тихи, когато те няма. Искам да благодаря много. Искам да благодаря. Искам да благодаря на госпожа Михалати, защото тя втори път не радва с тази музика. Vreau să mulțumesc doamnei Mihalache, care pentru a doua oară ne bucură cu muzica aceasta. И искам да îi кажа, че я каним в град Шабла. Vreau să-i fac o invitație în orașul Шабла. Не само на посещение, но да покаже своето изкуство. Nu numai așa la o plimbare, dar să arate și ceea ce poate din ei. Както каним всички на 1 март в Шабла. Și încă o invitație на 1 martie. Има концерт по случай 140 години от освобождението на България. Avem un concert în Casa de Cultură cu ocazia zilei de 3 martie, care este zi națională. На който основен изпълнител е народният певец Илия Луков. Unde avem un invitat, Илия Луков, care interpretează numai muzică populară. Още веднъж много, много благодаря. Încă o dată vă mulțumesc.
Значи в момента подготвим и други песни български. Лука Закум, Ленчар Саловец, Васи Найденов, Телефона Любов. И се радвам, ако мога да интегрирам Телефона Любов на Васили Найденов. Și pentru că cinstit praznic vece înainte. Și защото cinstit praznic va vin apet? Mai avem un cinstit praznic alături de noi. Imam eu și din cinstit praznic zaimu să nas. O invităm alături de noi pe doamna Milena Todorova. Canim tu de nas, госпожа Milena Todorova. Pentru că a fost ziua dânsei. Защото беше нейния празник. Я мен не уитам никогда приятели. А ние не забравим никога нашите приятели. Ще да чея împreună, да ви се изпълня на мълца. И заедно ние искаме да ви бъдем и ще се подетем. Милената дама Милена Тодорова. Госпожа Милена Тодорова. La mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile se alături de prietenii noștri. Това е едно мероприятие, което свърши много красиво, заедно с нашата приятелка Милена Тодорова. Vă mulțumesc foarte mult pentru tot. Благодаря ви от сърце за всичко, което правите. Prezența dumneavoastră a fost emoționantă. Това, че ви сте тук в залата, е много, много мотивиращо. Și să dea Dumnezeu să mai avem parte de asemenea întâlniri. И дай Бог да имаме още такива срещи, такива мероприятия. Noi ne pregătim deja pentru un 1 decembrie centenar. Ni se подготви вече за 1 декември национален празник на Румъния, което България, което ще го честваме в България. Vă mulțumim foarte mult. Благодаря на всички, много съм развълнувана. Моя поздрав е: добър вечер, приятелю млад, добър вечер, другарю, добре дошъл в нашия град, добре дошъл в България, вземи в този хубав ден една българска роза от мен, нека тя да ти нашепне хвам с ароматния си глас, за Балкана, за морето и за всички нас, всички нас.